Добре дошли в Genius Flame, най-доброто виртуално училище. Тук ще намерите нашите авторски детски приказки, които учат децата на важни житейски уроци. Нека да чуем една от тях. Приятно слушане! Мравчо и Бобо. А Бобо беше най-послушното бръмбърче в гората. Той беше много мил и добър. И затова всички други деца искаха винаги да си играят с него. Бобо обаче си имаше най-добър приятел. Това беше Мравчо. Една малка сладка мравчица, която живееше с майка си и баща си в мравуника до къщичката на Бобо. А затова те по цял ден си играеха на полянката в гората. Мравчо обаче имаше една особеност. Много обичаше да се сърди. Той се сърдеше за всичко на всички. Но най-много Мравчо се сърдеше на мама и тати. Как ли не се опитваха да му угодят неговите родители, но напразно. Нищо не помагаше. Майка му често му повтаряше: а вместо да се сърдиш, обясни какво мислиш и чувстваш със спокоен тон, а после изслушай и уважи мнението на другия. Но той така и не пожела да опита. Ако не му купеха играчка от големия горски магазин, започваше да плаче и да се тръшка. Цялата гора беше чувала писъците на Мравчо. И кой ли не разговаря с него за това, но не. Той продължаваше да се сърди. Един ден обаче се случи нещо, което завинаги промени държанието на Мравчо. Както си играеха с Бобо на полянката, Мравчо изведнъж се намръщи. Никога до сега не се беше случило Бобо и Мравчо да се скарат. Той каза на Бобо, че вече не иска да са приятели, и избяга в гората. А Бобо остана сам. Очите му се насълзиха. Беше чувал, че Мравчо се сърди за всичко, но въпреки това обичаше да си играе с него, защото бяха приятели. Освен това, смяташе, че той има добро и чисто сърце и наистина досега се разбираха чудесно. А Бобо не знаеше как да постъпи. Трябваше ли да прекрати приятелството си? Или може би беше по-добре да поговори с Мравчо? Той реши да изчака до утре, защото беше чувал поговорката «Утрото е по-мъдро от вечерта». А на сутринта Бобо реши, че ще даде шанс на приятеля си, като му обясни, че това, което прави, го наранява. Ако Мравчо беше готов да се поправи, щяха да останат приятели. Ако ли не, Бобо щеше да бъде принуден да си намери нов приятел, с когото да играе. Все пак, важно е да се забавляваш с другарчетата си, без да се сърдите един на друг. Когато на другия ден Бобо отиде на училище, помоли Мравчо да поговорят. Той веднага се съгласи, защото още снощи беше съжалил за постъпката си. Седнаха на една пейка в училищния двор и Бобо каза: а виж, Мравчо, ти си най-добрият ми приятел и аз много държа на теб. Искам да продължим да си играем, но ме нараняваш, когато ми се сърдиш. Затова, ако искаш да бъдем приятели, моля те, нека се разбираме както преди. Мравчо се разплака. Стана му мъчно, че е наранил приятеля си без да иска. Извинявай, Бобо, аз също искам да се променя. Отдавна всички ми казват, че не бива да се сърдя. И наистина, не разбирам защо всеки път се държа така. Аз знам, че всяка промяна изисква смелост и търпение, затова ще положа усилие. Аз също искам да бъдем приятели. Помогни ми, кажи според теб какво да направя. Много лесно. На мен мама винаги ми е казвала, че вместо да се сърдя, е добре да обяснявам нещата, които чувствам или искам, със спокоен тон, а след това да изслушам и другия и да уважа и неговото мнение. Странно, усмихна се Мравчо. Майка му често му казваше същото, а може би вече беше време да я послуша. Явно майките разбираха повече, защото бяха по-големи и имаха повече опит. От този ден Мравчо напълно се промени, защото разбра, че ако иска да има приятели, трябва да спре да се сърди. А родителите му много се гордееха с него, защото той явно вече беше пораснал. Така Мравчо научи важен урок. А винаги изказвай мислите и чувствата си със спокоен тон и уважавай мнението на другите. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и го споделете с приятели, за да зарадваме още повече деца. Може да изтеглите приложението Genius Flame от Apple App Store или Google Play Store. Линк ще намерите долу в описанието. Благодарим ви, че сте с нас. И до скоро с нова вълшебна приказка.